Каталог с готови анимации на текст и експортиране без фон в DaVinci Resolve. DaVinci Resolve е мощен инструмент и можеш да направиш ръчно собствена анимация според твоето въображение, всичко, каквото ти хрумне. Но в това видео ще видиш стъпка по стъпка как да си направиш анимация на текст с вградените безплатни анимации на DaVinci Resolve. Как да ги експортираш без фон за повторна употреба в друго видео. И каталог на подбрани безплатни анимации на текст. Анимация на текст. Кликни на иконката за текст. Анимациите можеш да ги разгледаш предварително, като прекараш мишката по лентата на заглавието на всяка анимация. Избираш подходящата, хващаш я с левия бутон и я плъзваш в таймлайна на мястото, където ти трябва. Различните анимации имат различни допълнителни настройки, които можеш да ги намериш с иконката Инспектор. От тук сменяш текста с твоя, променяш размера и още много други настройки. Като допълнение можеш да задаваш и ключови кадри при различните промени и така ще придадеш допълнителни ефекти на твоя текст. Ключовите кадри са много съществена част за видеообработката и за тях има отделно подробно видео. Разгледай всички настройки. Това може да ти вдъхнови въображението и да си направиш твоя уникална анимация. Като пример, сега ще променя една от готовите анимации стъпка по стъпка. Първо маркирам всичко и го изтривам с клавиша Delete. Избирам анимация с извит текст. Заменям текста с мой. Примерно, анимация. Увеличавам малко размера и избирам друг шрифт. Избирам друг цвят. Текста може да се измести по два начина. С инструментите или от настройките. Подготвил съм текста и сега ще направя анимация изписване. В първия кадър закривам целия текст и задавам първия ключов кадър. Премествам напред, примерно с 2 секунди и откривам целия текст. Премествам отново на 2 секунди преди края и задавам ключов кадър. В последния кадър отново закривам целия текст, но този път в обратна посока, за да се получи последователност. И анимацията е готова. Връщам отначало и пускам да видя как изглежда. Това е. Сега ще експортирам анимацията без фон. С прозрачен фон ще може да се използва и в други проекти, дори и да се правят с различни програми. Преминавам на страницата Deliver, за да подготвя експортирането. Име на проекта. Настройка на формат QuickTime. Кодек Apple ProRes. Тип ProRes 4/4 е правилният избор за запазване на алфа канал. Поставям отметка на експорт на алфа. За Color Space Tag и Gamma Tag избирам sRGB. Когато настройките са готови, добавям на опашката за рендиране и после натискам бутона Render All за експортиране в избраната папка. За демонстрация на готовата анимация използвам друг софтуер, OpenShot Video Editor. Добавям анимацията върху някакво видео. И ето. Всичко е точно, анимацията е с прозрачен фон и може да се използва повторно навсякъде. Каталог с готова анимация на текст в DaVinci Resolve. Сега можеш да разгледаш един каталог с готови анимации в DaVinci. Това може да ти е от полза, докато още не си научил всички анимации. Винаги когато започваш един проект, можеш набързо да прегледаш анимациите и да избереш коя ще бъде подходяща за твоя проект. Анимациите могат да се преглеждат и с плъзгане на мишката по заглавието им, но този вариант не е съвсем точен и можеш да пропуснеш нещо. В каталога анимациите са в реално време и ще виждаш точно как започват и завършват, така, че това ще ти даде реална представа за всяка анимация и ще ти спести време.
Благодаря ти, че изгледа това видео. Ако го намираш за полезно, абонирай се за канала. Така ще можеш да гледаш още подобни видеа с опътвания стъпка по стъпка.